Айде, Борисе, почнахме с кифтетата. Каша. Чакай, спри. Я отвори устата. Айде. Какво стана? Гати хората, кой ми дадаха. И готни го. Борисе, какво му е томче? Няма ли да го готниш сега? Държи го в устата. Няма ли да го готниш? Яш. Трябва да стигнем до кифтетата. Така. Браво на момчето, бе. Браво. Браво на момчето. Чакай, още малко ще. Малко само, малко. Ето. Не се смъква. Айде. И готни го де. Айде, де. Няма ти давам повече. Лампичката червената, да. Работи. Хареса ли ти? Искаш ли още? Има още малко в лъжицата. Момченцето, той Няма ти нищо. Няма да го заведе. Няма ли?